Здравейте, аз съм Христина Христова, по-известна като певицата Тита. Здравейте, скъпи, уважаеми, невероятни, приятни мои зрители на предаването Мармалат. Аз съм Евгений Будинов, актьор. Тук имам няколко картончета, винаги първото, номер едно, в кухнята. Моя екранна партньорка в момента е Тита и тя имаше неблагоразумието да изтегли темата за храната и за готвянето. Кой е най-известният човек, за когото си готвил? Ал Пачино, Робърт Де Ниро и Марлон Брандо, лека му пръст, тогава беше с тях. Мисля, че един път готвих за Мишето Маринова. Да. Направих им типично български ястия, трюлюгювеч и мамбелда. А и мамбелда е руско ястие. Изяде си го всичкото. Кой е уредът, който най-често обичаш да ползваш и как го ползваш? Ползвам фурната и сокоизтисквачката. Косачка за трева и праскачка. Също за трева. Обичам да ползвам тези уреди. Защото много обичам да си правя фрешове. Сега ще кажете вие, че те не са за кухнята. Така е, но благодарение на тях почиствам по-лесно след като съм сготвил, защото вие разбирате, че аз като готвя и доста става мръсно. А иначе, кой е уреда? Най-обикновена белачка за картофи. От кой уред в кухнята те е страх? От жена ми. Пасатора. Това може да го изрежете, защото ще имам проблеми. Развода се търкаля по пода, дето се вика. Обикновено не преценям какво количество продукт има в самата купа и доста често фръква на някъде по мен. Иначе в кухнята, уважаеми зрители, не е само да се готви. Там може да се правят много по-хубави, приятни неща. На масата може, домивката и на най-различни места. А от всички кухни най-обичам детската кухня.